общината на информация и документи за подаване на проектните идеи, чрез съобщения в медиите, чрез нарочни имейли, изпратени до представители на неправителствените организации, училища, кметства, неправителствени организации, работодатели и други сдружения, като основният момент, който е изпълнението на плана за интегрирано развитие на общината. Като основната цел на това кандидатстване е приоритизацията на проектните намерения, които ще постъпят, които са свързани с идентифицирани нужди на местните общности, какво е тяхното съответствие с ПИРО за кандидат община Плевен. За община Плевен бяха определени финансови средства, безвъзмездна финансова помощ в размер на 70 милиона 783 хиляди 146 лева, като срока за подаване на проектните идеи от всички страни заявили интерес е 9 май 2024 година, 17:30 часа. Подаването се извършва на електронен адрес проекти@pleven.bg. Допустимите мерки, които са описани в насоките за кандидатстване с проектни идеи, указанията за разработване на такива, най-общо можем да изброиме като инфраструктурни мерки за насърчаване на икономическата активност, енергийна ефективност на жилища и нежилищни сгради, устойчива мобилност, включително градска такава, пътна инфраструктура, функционални връзки и пътна безопасност, зелена градска среда и сигурност в обществени пространства, образователна инфраструктура, здравна инфраструктура, социална, жилищно възстановяване, култура, спорт и туризъм. За целта, за да може този процес, който е нов за обществеността, да бъде структуриран и проведен правилно, се създават два органа. Първият се казва звено за подбор на проектни идеи, който структура, която се създава в самата администрация, в случая в община Плевен. Той обезпечава, основната му функция да обезпечи предварителният подбор на проектните идеи, тяхното съответствие с плана за интегрирано развитие на общината, тяхната оценка и приоритизиране в списъците, които ще бъдат крайния продукт, въз основа на които ще пристъпим към фаза 2, но след малко за нея. Функциите на звеното в община Плевен за подбор на проектни идеи изпълняват със следните. Съдейства на управляващия орган при подготовката на насоките за кандидатстване. По приоритет 1, на етап разработване на тези насоки, те ни бяха изпратени, ние върнахме нашите забележки или предложения, които бяха отразени или не. Публикува поканата за подбор на проектни идеи на сайта на община Плевен, което ние да направихме на 8 марта. Приема и регистрира проектните идеи по начина, по който ви съобщих преди малко на електронния адрес. Организира и провежда всички дейности, свързани с подбора на проектните идеи, които да бъдат подадени като проектни предложения за финансиране по приоритет 1. Организира и провежда публични обсъждания на проектните идеи. В случая на настоящото събитие община Плевен ще представи своите проектни намерения и проектни идеи. Вие можете да вземете отношение по тях сега или в последствие. Извършва проверка за административно съответствие, допустимост и проверка за качеството на подадените проектни идеи. Тези, които постъпят в срока до 9 май. Проверява и удостоверява съответствието на тези проектни идеи с плана за интегрирано развитие на общината. Извършва подходящо групиране на класирани проектни идеи, които имат потенциал за съвместно изпълнение под формата на интегриран проект и ги представя за гласуване от страна на Комитета за подбора. Комитета за подбор е втората структура, която се създава, която осигурява
след приключване на работата на звеното, преглед на работата на звеното за подбор на проектни идеи и гласуване на изготвените списъци с приоритизираните проектни идеи. Звеното отговаря за комуникация с инициаторите на проектните идеи в рамките на процеса на подбор по отношение на предложенията за групирането им в комплексни проекти. Документира и публикува резултатите от подбора на сайта на общината и съхранява всички документи, свързани с тази процедура и резултати от оценяването и подбора на проектните идеи. Казах ви преди малко, че има две фази. Първата фаза, това е подбора на проектните идеи от териториалния орган. Публикувани са указания за подбор на проектните идеи по приоритет 1 и покана за подаване на такива от всички заинтересовани страни. Провеждана е информационна кампания, да може тази информация да стигне до далеч повече заинтересовани страни. Вторият етап, втората стъпка от тази фаза е подготовка и подаване на проектните идеи от заинтересованите страни в срока до 9 май 17:30. Третата стъпка е проверката, за която ви споменах, за административно съответствие и допустимост и приоритизация на подадените проектни идеи от страна на звеното за подбор. Като на приоритизация подлежат вече само проектните идеи, които са минали и отговарят на критериите за административно съответствие и допустимост. Какви са те е разписано за всяка една от допустимите дейности от контролните чек-листи. Приоритизацията се осъществява съгласно два типа критерии, общи, които са определени от управляващия орган на ПРР и осигуряват съответствие с целите и приоритетите на програмата и специфични такива, които са изготвени от община Плевен, определени са от нас и осигуряват съответствие с целите и приоритетите на плана за развитие на общината, интегрирано развитие на общината. Четвъртата стъпка – разглеждане, обсъждане и гласуване от комитета за подбор на приоритизираните от звеното проектни идеи. Накрая финала се изготвя основен и резервен списък с приоритизирани проектни идеи, като те се подреждат в низходящ ред в основния списък, според финалната оценка от тяхната приоритизация. А идеите, които не достигат финансов принос ресурс за тях, остават в резервния списък. До момента община Плевен, съгласно процедурните правила за подбор, е публикувала на сайта на общината покана, казах, още на 8 марта. Публикувана е информацията и в медиите, изпратени се покана до възможно повече заинтересовани страни, структурирано е звеното за подбора, като то подлежи да бъде оптимизирано в зависимост от това колко проекти намерения ще постъпат до 9 май, тъй като оценителите от звеното, които трябва да оценяват един проект, са двама. И ако, примерно, постъпат 17, 20 или 25 проектни идеи, в сегашния състав, който е в момента, изискуем в насоките за указанията за проектни идеи, подаване и оценка, то ще бъде недостатъчно. Но имаме възможност това да бъде оптимизирано съобразно броя и вида на проектните намерения и идеи, които ще бъдат подадени. Комитетът за подбор на проектни идеи към днешния ден също е структуриран, но не напълно, тъй като има задължение да бъдат представени 9 определени в указанията страни, които към момента 3 от тях не са представени и той ще продължи в следващата седмица да се доразвие, докато придобие окончателния си вид. Така или иначе, неговата работа е започва от тогава, когато приключи работата на звеното. Тоест, има все още време. Механизъм на изпълнение в фаза 2. Фаза 2 започва след като е приключила фаза 1 и след като
Община Плевен е изпратила приоритизираните списъци на управляващия орган. Тогава стартира провеждането на процедура за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ и тя включва следните стъпки. След приключване на подбора, всяка община, в случая нашата община Плевен, представя пред управляващия орган списъците с приоритизирани проектни идеи основен и резервен, с включените в тях кандидати и партньори, за които е предвидено да получат безвъзмездна финансова помощ по програмата за всяка проектна идея в списъка към нея. Управляващия орган представя двата списъка на комитета за наблюдение на програмата с предложение да се одобрят кандидатите и партньорите, които ще изпълняват тези дейности и те да бъдат конкретни бенефициенти по програмата. Съответно, управляващия орган подготвя насоки за кандидатстване с тези проектни предложения в съответствие с одобрените проектни идеи, като критериите за оценка подлежат на одобрение от Комитета за наблюдение към програмата. Управляващия орган кани конкретните бенефициенти да подадат проектните предложения в рамките на тези процедури за директно предоставяне на БФП. И те се канят по реда на класирането в приоритизирания списък до размера на наличния финансов ресурс. Тоест, заделение за община Плевен 70 милиона, този, който споменах в началото, ще бъде черпен 70 милиона 783 146, а поканите ще бъдат изпращани в хронологичен ред по начина на приоритизиране, по списъка на приоритизиране на проектните идеи до изчерпване на наличния финансов ресурс. Поканените съответно конкретни бенефициенти подготвят детайлни проектни предложения в съответствие с насоките за кандидатстване, които са към тези покани и съгласно изискванията към тази покана и ги подават за оценка към управляващия орган на програмата. След разглеждане и повторна оценка на тези проектни предложения, с одобрените от тях се изключват договори за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ. Във връзка с тази възможност, всяка заинтересована страна има право да подаде запитвания на имейла, който се вижда. Той е публикуван и на страницата на община Плевен. В горен ляв ъгъл, първия банер, покана за предоставяне на проектни идеи. Разясненията се предоставят от управляващия орган в срок от 7 работни дни, а крайният срок, в който може да изпращате вашите въпроси, е 26 април, 14 дни преди изтичане крайния срок за подаване на проектни идеи, тъй като искания, постъпили след този срок, няма да бъдат разглеждани. Пълният документ, пълният пакет с документи за кандидатстване, както и детайлна информация, както и указанията, както и процедурите, са публикуване на адреса, който съм изписала, който е изписан на страницата на общината в новината от 8 март. Там също има линк с пряк път към плана за интегрирано развитие на община Плевен. И отново да повторя, че подаването на проектните идеи се извършва по електронен път на имейл projekti@pleven.bg. С това благодаря за вниманието и ще дам думата на Мирослав Илиев, който ще представи проектните идеи на община Плевен. После, ако имате въпроси и за общата презентация и за това, което той ще представи, ще ги зададат.